Пай се на Ринго Рамс. Той го сетно много иска. Аре бе, нещо не се чува. И тревога. Вървях, а беше и красив деня. Небето къс куприна. Изведнъж видях от летеща хвърчило и чух заправен смях. Гери Бурба! Гери Бурба! Късен тих следобед срещна Помен, дали защото помен отнов бе дошла нова хвърчило пъстро. Не, пробвай. Това е голяма песен, между другото. И аз в чуден пол